Живо здраво, включвам се в разгара на лято 2023 година, 13 август. Тръгвам отново от Правец, но този път с цел опознаване на забравени селца тук в района. Ще навърта между 100 и 200 км, ще посета села, до които се стига по черен път, ще минем и през една екопътека, може би и една пещера, но първо да си налея вода. Тук прекосяваме една пресъхнала рекичка. И ще се озовем на една изворна вода, която целогодишно е една и съща температура и с един и същи дебит. Ето е и нея, строена от ВиК Правец 2004 година. Много приятна, не е ледена, директно става за пиене. Извира от 80 метра дълбочина. Пълна тубата и напред през горите. Отгоре над мен е натоварената магистрала Хемус, но аз цял ден ще карам по изключително спокойни селски пътища. Някои почти не се виждат на картата на България и реално са черни пътища. Тук направо е град Джурово, а от тук наляво още по-диви селски пътища към Чекотинския манастир и моите цели за днес. Тук са си тези псета. На прехода с колела на море минахме от тук, същите ме подгониха. Може да ги видите във видеото. Първа част с колела на море се казва. И от тук напред тъмните сянки и гъстите гори стават все по-наситени. Един от любимите ми участъци за колоездене в България е ето този, между село Правешка Лъкавица и Калугерово. Това е така, защото няма почти никакви коли, наклона е леко надолу, почти не ми се налага да въртя, а после на изкачването е съвсем плавно и не го усещам. Тук, колкото и да е горещо навън, по тази сянка на дърветата е хладно. Карал съм тук в 3-40 градусови жеги и не се усещат. Отляво на нас има река, която допринася за свежестта. Супер зелено, супер много билки има, птички пеят. Идеалната комбинация за колоездене. В Калугерово сме. Тук има разни махали наляво, надясно, Димитровци, Габарника. Всяка едно от селата тук има доста махали около него. Тук има отклонение за 4 махали. Река Малък Искър и село Калугерово пред нас. Тук има една много хубава площадка за лостове, напълно спокойствие в планината. Това е центъра на селото, малка църквичка тук вляво, чешмичка, лостовеца е там пред нас. Няма да правя сериозна тренировка, че доста колоездене ме чака, но е хубаво така малко да си опъна гърба, защото колоезденето леко изгърбва. Още една махала, сигурно седмата от как съм влезъл в селото. Няма как да ги посетя всички, но ще отбия така произволно, например в тая. Родарец се казваше. До махалите тук около селата понякога се стига по асфалтов път, понякога по черен. Махаличката не е много близо, дано съм на правилния път, защото наистина за първи път минало тук.
Съвсем случайно реши да се отклоня точно към тази. Вече около 2 км изкачвам. Става се по-стръмно нагоре. Но май съм на правилен път, защото тук има разни стълбове с ток. Би трябвало да стигат до Кащурки. Но може и просто да прекосяват Балкана, сега ще разберем. И така, спускане, чувам да лаят кучета. Явно съм на правилното място. Старинни покриви, каменни. Така, пуснати каракачанки ме посрещат. Живот отминал отдавна, виждате тук. Порта отворена, хора няма. И така, разхождам се из махалата. Мислих да се спусна по един друг пътел тук надолу. Обаче не е минал от години и обрасъл. Малка е махаличката с около 6-7 къщи. Няколко кошера, от които къщи най-много в една имаше хора. Опа! Плана за кръгов маршрут, няма ми се получи. Връщам байка и се заигравам по асфалтовия път. Полет в полите на Стара планина. От тук се изкачих преди малко. Още 2 км до главния път. Който прилича на то? На главния път и по пътя на живота. Тук в тази бивка вляво е Чекотинския манастир. Доста голям и стар манастир с красив район около него. Може да го видите в видеото обиколка около Правец колело, първа част. Аз продължавам към село Своде и след това асфалтовия път свършва. Пътя малко се завзема от дърветата. Ето е табелката пред мен, влизаме в село Своде, но преди да напуснем селото ще посетим една екопътека. Тук постоянно живущи са доста малко. Идват само за събота и неделя хората. Това пред мен е центъра и там вдясно има една много хубава изворна вода до църквата. Ай, ще я покажа набързо. Така е. Тази е доста по-студена от първешката. Не става директно за пиве. Малко трябва да изчакате, ще ви замръзнат зъбите. Много да си измиеш очите е идеална за директна консумация. Така, тук от центъра, покрай магазинчето, единственото в селото,
Давате наляво. Тук има един стар кладенец. Явно на времето е бил централният селски кладенец. И след още 10-20 метра сте на началото на екопътеката. Без да го мисля много, хващам байка и ще преминем екопътеката с колело. Между другото, това е най-равната екопътека в България, която съм преминавал. Няма почти никакво изкачване. Сега ще минем през един дървен мост, строен заради няколко къщи там горе в махалите. Питал съм тук една местна жена, каза, че мостът е строен заради децата, които на времето са ходили на училище и няма откъде да минат, трябвало много да заобикалят. Ето го и него. Това е река Малък Искър. Ето там виждате Пикник Джи. Рибар. Рекичката, доста мръсна, но хората ловят риба от нея. Тези стълбички са единственото изкачване на пътеката. Сигурно има общо сумарно 10-20 метра денивлация, което е все едно да се изкачите от първия до третия етаж. Тук съм идвал няколко пъти, може би 5-6, и за първи път виждам хора пред мен по пътеката. Като цяло не е известна. Има доста пейки по пътеката и полянки, където разположите пикник. И е такива табелки с информация за разни животинки и растения. В принцип екопътеката от един до другия край обратно е максимум 2 км, но има и един кръгов маршрут, където не всеки го прави. Но аз сега ще го направя. Ето е полянката, където може да се разположите с по-големи групи. Още информативни табелки, разбира се, не се поддържат. Пътеката е облагородена преди сигурно 5-10 години и табелките са изгнили и изпопадали. Ето тази табелка обяснява за някакво дърво. Дървовидна леска. Широколисно дърво от височина до 20 метра. И още пейки и чешмички има тук. Но е перфектна за пиене, тествал съм я много пъти. Сега малко е там през кръсталяците продължава кръговия маршрут. Още едно мостче над реката ще мине и по коларски път обратно в селото. Аха! Тунелчето, като идвах в началото на лятото, въобще го нямаше, после беше малко и сега едва се минава. Първо ще промуша Стивънса, като на коме мине. Оба! Там имаше такива участъци. Кормилото ми се закачи. Ето пейзажа вдясно от мен. Тук в тази къща живеят хора, както ви казах, мощите са строени заради тях. Това тук при мен е доста изстрадало. Това вече е река Бебреш, която се влива в река Малък Искър, където пресекахме преди малко по по-големия мост. В обиколката около правец с колело, първа част, може да видите как минавам покрай нея в един много див участък между село Боженица и село Калугерово, където минах преди малко.
простора отново е пред нас. Асфалтовите пътища също, но не за дълго. За след целото още 2 км и караме по черно. Отново над река Малък Искър. Пътят е много интересен. Все едно се е слял с тротуар. Топлата прегръдка на майка България прониква в мен. Ето тук нагоре, между другото, има още една махала. Направя си стотици тук в района. Там съм се пекал на едни поляни, началото на пролетта. Да хващам тен. Тук много хубаво пътче с тополи. Красиви пейзажи след всяко завойче. Вижте натам колко къщи и махали има нагоре. Малко по малко, ден след ден, ще ги заснема и обиколя всичките. Както ви казах по-рано, пътя все повече ще бъде превзет от природата напред. Току-що видяхте края на асфалтовия път. От тук съм карал най-много до село Средни Рът, което е 5-6 км натам. Оттам напред към град Роман и за мен и за вас ни чакат нови пътища. И слънцето ни огрява на входа на село Средни Рът. Може да няма фат на телефона и път до тук, но хубава табелка има. Тук няма да видите скупчени къщи на едно място като типично село. Самото село е съставено от няколко махали. Точно до тук съм стигал, по-напред не съм продължавал. Започва да ми става все по-интересно, напред към непознатото. Дивото зове, това е една лисичка, мисля, че е простреляна е тук в корема. От някой пишман машкар с пушка. Айде напред, дивото зове. Вече 5-10 км карам по черен път. Интересно ми е докъде ще продължи. Дали ще е до град Роман или до селата преди него. Между другото, в град Роман никога не съм бил, или от малкото градове такива. Както гледам, пътя не само не става асфалт, а ми става все по-лош черен път. А най-интересното е, че Google карти, като дадеш град Роман или някой от тези села и те прокарва тук с кола. Тук с кола или ще си оставиш картера на места, или трябва да се движиш 10 км в час. Това Google карти не ти го казва. На асфалтовия път съм. Малко повече от 10 км карах в черен. Но не какъв да е черен път, а като от тези римските едно време, ето камъница наслагани така напряко.
на ръка. Така се раздрусавах направо. От другата страна на черния път цивилизацията се завръща. Село Караш. Вече има охват. После е село Хубавене и после град Роман. Спретнато и окосено изглежда за сега. Миналото лято беше по-горещо от това и средата на август беше всичко пожълтяло. И ето го град Роман в далечината. Трябва да спирам да зареждам. Ама не тука, ами малко по-напред с лютеница и боб и хляб. За трети или четвърти път днес минавам над река Малък Искър. А ето как ни посреща град Роман с една избушена сграда и почти разпадащи се панелки. Тук на главната улица на Роман хапвам лютеница, орехи и хляб. Зареждам техниката, че се измори да снима. Подхапнах добре в град Роман, загубих около 30 минути и продължавам на север към село Реселец, където имам много хубави спомени от обиколката около Луковиц колело. Може да я гледате в YouTube. Има много интересни забележителности от България, които ще научите в нея. След това още на север, към град Червен бряг и след това една много интересна пещера. Оттам обръщам обратно. Здраво въртене ме чака, 30 км без спиране, но поне пътища ще са спокойни. До тук съм минал към 50 км сутринта. Влизам в село Куйно, пия студена бистра вода, която налях преди малко покрай пътя. В това село бях последно 2021 година на обиколката около Луковиц колело, която ви казах по-рано. Сега следва един зверски стръмен баир нагоре. Когато го минавахме с Сашко Пишман войводата преди 2 години, беше пътя в ремонт. Сега трябва да е чисто нов асфалт. Ай, на здраве с бистра студена вода, изкачването започва. Ей към уния скали нагоре. Величието на природата е пред нас. И така, ето ни на стръмния баир, 10% наклон, поне 3 км изкачване. Набързо се изпотих целия, набързо се набира девиация. Вижте гледката вляво. Както и предположих, този път 2021, като минавахме с Сашко, беше целия в чакъл, ремонтираше се. Сега е с перфектен асфалт и без коли. Вижте видеото от 2021 обиколка около Луковиц. Много ще ви хареса.
Гледайте какви пътища имаме само. Тук е метър 2 надолу височина, отстрани от пътя. Никакво обезопасяване, никаква маркировка, никаква мантинела. Тук някой в тъмното само леко му пропадне гумата и колата е заминала, може и той. Прехвърлих баира на Кунино. До тук с ремонта. Ремонтираният участък беше около 5-6 км. Колко за изкачването? Вижте стария път на какво прилича. Лунен пейзаж. Спускане към Ресенец. Първите къщи на Селцето се видяха. Ето е и табелката. 2 години по-късно отново минавам тук. Преминавам набързо през село Ресенец и продължавам на север, отново по пътища, през които не съм минавал до сега. В това село има много яки забележителности. Както казах, може да ги видите в обиколката около Луковиц колело. А те са водопад Скока и екопътека Тектонски гребен Калето. Там може да видите пещери, брутални скални образования, гледки, рекички и спокойна природа. Айде, разделяме се и с Ресенец. Днеска цял ден се пресичаме с Искърите. Това е голям Искър. По-точно официалното му име е само река Искър. Извира от Рила планина. Ето ни на центъра на град Червен бряг. Името му идва от това, че тук в околията се е добивала червена глина, а самия град възниква тук през далечната 1899 година. Възниква на 3 км от тук, където тогава се е строяла ЖП линията София-Варна. Червен бряг остава някъде зад мен, движа се във вилната зона на града и търся пещера, капанът на времето. Доста е неоткриваема, но е доста красива и определено заслужава да й се отдели време и да се намери. Много разклонение има на пътя тук. Едно направо, едно надясно. Освен да пробвам това надясно. Вижте града долу как се е разположил. Вижда се по един стар бетонов път. Може би полаган заради уния кули горе. После ме чакат 70-80 км обратно през 9 планини в 10-та до Правец. Усещам, че започвам да се забатачвам. Така е, малко обърках пътя. Както виждате, много разклонение има бетоновия път. Връщам се там до едно ключово да хвана наляво. От друга страна на нивата. Сега започнаха черните пътища и подминах вече 2 разклонения. Хванах произволно едно и карам. Тези слънчогледи са толкова тежки, че като ми удари кормилото и го държа с една ръка, за малко го изпусна. Озряли са, семки са наедряли и тежат.
Е, там долу някъде в гората трябва да е пещерата. Тегло е положението. Два буренясали пътя. Кой да избера? Много се забавям, много съм далеч от правец, иначе мога да търся доста, ама нямам време. Да имаме притиска. Положението е тежко. Много треволясало. Мястото ми прилича на скалните манастири около Добрич, които търси. Бах, то трън. Захворих колелото с треволяцата и продължих малко пеша. Виждам пещерата пред мен. Оп. Е, там горе. Голям скален венец. Хайде нагоре. Леко е хладничко, но не толкова като в повечето пещери. Пещерата е проходна, както виждате. Влиза се и се излиза от различни места. Това определено е една от най-интересните пещери в България. Една от най-безизвестните и трудно достъпни също. Сега съм издран, ударен. Страняци. Потен, всичко ме щипе. А сега вятъра ще ме продуха на обратно. Действаме! Полюбувах се на пещеричката и продължавам обратно към джунглите. Последен поглед към това величие и до нови срещи! Така, тук наляво дойдох. Тук ако се идва в ранна пролет, тези треволяци няма ги има и доста лесно ще се различава пътеката. Имайте го в предвид. С чубанска крачка се връщам към Стивънс. Най-малкото закачане на храстите е веднага кръв. Его война тук. Айде, момче. Давай, стига почивка. Давай, че трябва да ме пребереш правец. Оба!
Тези слънчогледи тук са като една голяма армия, която е навела глава. Все едно е заспала. Отново съм в полет! Сега връщам се обратно към Червен бряг. Измивам се там една чешма, чиста са от тръните. Малко трябва да настроя задния обтегач, нещо не сменя добре. Опознаването на България продължава! По бързата процедура се измушвам от Червен бряг и обратно към град Роман. Не ми се кара по тъмно, макар че е почти неизбежно, поне да е малко, максимум половин час. До тук съм минал 90-100 км. Имам поне 60 обратно. Обратно през същите баири, същите рекички, същите мостчета, но пейзажите ще са различни, защото слънцето залязва и осветява природата по различен начин. Но както ви казах, само половината от пътя ще е еднакъв. От град Роман се връщам по друг маршрут към Правец. Отново път забравен от света ще е. Айде имам обратен завой към Кунино, 12 км. Ено там са. Преди да започна изкачването, видях един храст с капини. Ще назоба малко витамини и тръгваме горе. След 4 км изкачване плувах в пот. Връщам потта отново в тялото. Времето се поуправи, отдеве се беше запушил малко с черни облаци. Сега следва спускане към Кунино с миновидните завои и красивите скали. Помните го по-рано във видеото. Изкачването не го заснех, ама спускане ще го заснема. Орела започва лети натам. Спускам се, разглеждам си пейзажа. Ядене в движение, като на състезание. Хубав асфалт. Мога да си позволя да легна на завоя. Хапването продължава. Облягам стивам за стукнало дърво, 2-3 км преди град Роман, да се напоя с тази бистра вода.
Айде отново в Романчето. Сега продължавам на юг от града, към село Боженица, където има красива крепост, Боженишки Урвич се казва. Отново преминавам през градчето по други улички. Това е малко към средно градче с около 3-4 хиляди жители, даже по-малко. Пропуснах да кажа отделе за произхода на името му. Град Роман е кръстено на Романовата крепост, която в днешни дни е почти заличена от треволяци. Суровов поглед поглеждаме за последно над град Роман и продължаваме към непознатите пътища. Едни биволици пред нас. Голямо стадо биволици. Последно такива виждах над котел на прехода Коме Мине. Над 130 км вече са минати. Продължавам да се състезавам с залеза. Слънцето почти залезе. Продължавам да карам по безлюдните пътища. Пътят е постоянно нагоре, надолу, нагоре, надолу. Изтощава. Няма равни участъци. Сега съм в село Курново. Ако щете, вярвайте, и тук е бил Васил Левски. Организирал е местно събиране тук в един хан. Докъде ти виждат очите се, Баир? Май няма да е половин час карането по тъмно, ами час. Както ви казах по-рано, не бях минал по този път до сега и не знаех, че има толкова гърбици. Представях си го по-бърз. Най-после спускане към Боженица. На уния високи хълмове се намира крепостта Боженишки Урвич. Малко преди пълен мрак влизам в село Боженица. Селото е с около 100 жители. В първа част на обиколката около Правец колело може да видите крепостта Боженишки Урвич. Няма да гониш! Като изръмжей се отказват си след мен. Та във видеото мога да гледате гледката от крепостта и подробна информация за нея. Тук през сърцето минава и река Бебреш, над която минахме по-рано в прехода днес. Вече се движа по един чисто нов път между Мездра и Ботевград. Още не е открит и аз съм сам на пътя. Почти на финала сме. Оп, зелена вълна в Ботевград. Живо здраво, правя последното видео за днес. Имам още 10-15 км до Правец, където ще чукна точно 180 км за днес. Много тежък преход с над 2000 метра денивация. След малко ще спра страва. Стабилно се натоварих днес, но всичко си заслужаваше. Преходът беше много опознавателен, което за мен е най-важното. Тези 180 км, ако и бях карал по нормални пътища, без такива джунгляци, каманаци, баирища, ще да съм минал поне 300 за днес. Айде, опознаването на родината продължава. До нови приключенски срещи от Чобан Войводата.